Здравейте, здравейте! Аз съм стоян от Мана, България и правя това видео за всички вас, които ползвате пердета. Имате си вкъщи пердета и вашите пердета не вървят гладко и това ви подводява. Примерно, жена ми, честно да ви кажа, много ме моли да оправя пердето вкъщи постоянно ми напомня на всеки 6 месеца, вече така от 3 години и най-накрая аз реших да направя това, което трябва да влезна в ролята на домакин и да се погрижа за пердето в къщи и да го оправя, колкото и да не ми се занимава. И просто правя това видео, за да може другите хора, които имат този проблем и пердетата им не им вървят добре, да могат да си ги оправят. А пък хората, които те първо ще си монтират пердета и корнизи с пластмасови, подчертавам корнизи пластмасови, да знаят как могат да си ги монтират правилно и това нещо да не им се получава никога и да нямат проблем с тези корнизи. За да знаем какво първо трябва да оправим, ние трябва да знаем обаче какъв е проблема. И сега ще ви покажа в нашия случай какъв е проблема. А този проблем е навсякъде с всичките тези корнизи. Това, което се получава е, че пердето, не иска да се движи. Виждате колко трудно върви. Дърпам го и то не ще да се движи където е с надката. И за да може да ви, го, да ви го покажа в детайли, сега ще си взема тук нокията с фенерче и ще снимам ето от тук по-близко, за да ви покажа какво се случва. Ето, виждате, дърпаме пердето и то не иска да минава по проста причина че ето тук, където е снатката, единия корниз, който е захванат за тавани от гипсокартон с дюбел тип Охлюв. Дюбелът е изпуснал и този корниз просто е провиснал. И когато е провиснал, самите кукички на пердето не искат да вървят и се получава този проблем. Виждате как корниза се мандахерца наляво надясно, нагоре и надолу. И когато това е при вратата на вашия балкон, това много ви дразни всеки път, когато искате да излезете на балкона. И как можем да го оправяме? Оправяме го много лесно. Взимаме си един обикновен винтоверт. И първото нещо, което трябва да направим е да свалиме корниза, който имаме в момента. Сваляме си го корнищито. ...с винтоверта и... Истината е, че ние можем да сменим този дюбел, който са ни сложили тук Охлюв в гипс картона и нещата ще се подобрят. Но ако трябва да бъдем максимално честни, те ще се подобрят временно. Тоест това след време ще се повтори тази ситуация. И за да не се повтаря, ние какво трябва да направим? Това, хора, което трябва да направим е, ето го корниза в разрез, как ни изглежда. Това не е корниза в разрез. И това, което трябва да направим е, е че ние трябва да сложим тук парчета, които да снаждат двата корниза. И винаги да ги държат на едно ниво. И когато ги държат тези корнизи на едно ниво, дори и дюбела, който ни е тук да ни изпусне, те ще си останат на едно ниво и предето ще си върви супер гладко всеки път и няма да имаме проблеми с това. Първоначално аз си мислех това да го отремонтирам с а, вързоп клечки за зъби, но после ми дойде една по-добра идея. Да използвам нещо друго, което вече имах. А това е кабел канал много малък кабел канал, ето като този. Изрязах две парченца кабел каналчета, които са толкова малки, че си влизат супер плътно в дубките, отворите на корниза. Ето така. Те си влизат много добре тук. Виждате как влизат супер хубаво. И това ще ми гарантира, че когато се единят тези два корниза, те винаги ще са на едно ниво. И когато са на едно ниво, предето ще върви много гладко. Така че, когато монтирате корнизи за хората, които са майстори и гледат, моля ви колеги, снаждайте парчетата от корниза ето по този начин, за да не трябва потребителите като мен в случая да си преправят после корнизите. А пък, ако вие сте хора, които вече това ви се е случило както на нас, след 15 години употреба на тези корнизи, можете да си го правите ето по този начин. Значи, взимаме тия две парченца, слагаме ги в тези дубки на корниза. Пак казвам, не е задължително да е това. Може да е нещо друго, което вие да си приспособите и да използвате. Въпросът е да влезне плътно, така че да може да осигурите едно ниво на двата корниза. Слагам ги тези парченца сега, тук вътре. Между другото, искам да ви покажа и една тънкост, кой е най-добрия ви помощник, когато няма кой да ви задържи, парчето винаги може да си го стиснете с бузите си и да си го задържите много добре. Ето по този начин като мене. Всички сме хора. Няма нищо срамно. Все пак да го използваме това <laughs> за нещо. Слагаме си парче стец тук горе. Сега си снаждаме. Другото парче. Ето така. Хоп. Първото. И виждате вече как те ни застават на едно ниво. Истината е, че вие оттам най-вероятно не виждате, но аз ще ви покажа след малко и ще видите. Отблизо ще ви покажа. Само да завиеме тук един дюбел. О, ето го първия. Оп, ето го втория. И въпреки, че тук още ни хлопа, е, сега ще ви приближа един близък кадър, за да видите какво се получава, как успяхме да го оправиме този дефект веднъж за винаги. Виждате, значи, този дюбел продължава да ни хлопа. Обаче, тук корниза винаги ни е на едно ниво, благодарение на тези кабел канали, които ги сложихме вътре. И вижте сега какво става. Слагаме си пърдето и то вече се движи доста по-мазничко. Правите ли разлика как се движи? Нищо общо няма. Върви си супер добре. И вече имаме спокойствие в къщи. Жена ми е спокойна. Аз съм спокоен, че съм си изпълнил задачата, която тя така любезно ми напомня през 6 месеца да я върша и така от около 3 години. Най-накрая това ми се е махнало от главата и вече пердето си се движи с едно движение супер лесно. Така че хора, когато си слагате пердеста, снаждайте тези корнизи, слагайте им вътре по нещо, напъхвайте вътре нещо, така че да са захванати здрави и да не зависите от дюбелите, дали някой ще провисне, дали няма да провисне. А пък ако вече ви имате този проблем, ето така си го решете и бъдете щастливи. Надявам се това видео да ви е харесало. Не забравяйте, че можете да ни следвате в Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, също така, където ще ви споделяме е, такива простички, леснички неща, които да облегчат вашия живот и да ви помогнат къщата ви да е по-добро място за живеене, вашия дом да бъде вашата крепост. Благодаря ви, че бяхте с мен. Не забравяйте да се абонирате и да ни следите за още такива полезни видеа с малки тънкости за много по-щастлив живот. Хубава вечер ви желая, бъдете здрави и честит имен ден на всички, които днес празнуват. Чао!